Добре дошли на тази лекция, за да разберете какво е прана лечението, как функционира, върху какво се работи, за да ви стане малко по-ясно, преди да получите един сеанс с прани хилинг. Прана лечението всъщност означава енергийно лечение. Прана е думата, която означава енергия от санскрит. Така че, когато получавате един сеанс с това лечение, вие няма да бъдете докоснати физическо, както примерно става с физическия масаж. Нали? Защо това е важно? Защото ние всъщност нямаме само физическо тяло, което може да докоснем, но имаме енергийно тяло около нас. Ако сте чували думата аура, чакра, чакри, така нататък, те са всички част от енергийното ни тяло. Те са невидими, но са около нашето физическо тяло. Когато се получава сеанс, този сеанс работи точно върху биоплазменото или енергийното тяло. Сеанса с праничното лечение всъщност има като цел да ускори процеса на оздравяване на тялото, независимо дали е физическа болка, емоционална травма и така нататък. Защо? Защото един от първите правила е, че тялото може да се самолекува. И второто правило е, че ние сме направени от енергия, всичко около нас е енергия. Така че ние не правиме нищо друго като терапевти, само ам, увеличаваме способността на тялото да се самолекува. Сега, тази енергия или прана идва от различни източници. Може да идва от Слънцето, от Земята, от въздуха и така нататък. Никога не идва от терапевта. Терапевт е всъщност като канал. Върху какво се работи, когато се прави един сеанс по прана лечение? Първото нещо, което се работи е аурата. Аурата е буквално като едно балонче около нашето физическо тяло. Когато тя е здрава, наистина е кръгла, без никакви някои казват като пукнатини или да кажем неравности. Но когато има някакъв здравословен, психически или емоционален или физически проблем, тази аура е пълна с, да кажем, ам, мръсни енергии, като мисли, емоции и така нататък. Така че първо се чисти аурата около тялото и най-накрая, според физическия, емоционалния проблем на човека, се работи върху чакрите. Чакрите, както тук може да видите, те са около нашето тяло. Започва се отгоре с чакрата на коронната, челната, ажната, гърлената, сърдечната, слънчеви сплит се слиза надолу с пъпната, половата и отзад имаме пак сърдечната, слънчевия сплит, мен, корената и отстрани в лявата ни част имаме имаме далачната чакра. Така че тези са всичките чакри, най-важните, защото все пак има и много по-малки чакри, както тези на ръцете, на пръстите на ръцете, те са мини или микрочакри. Така че, когато се работи върху тези чакри, какво се прави? Какво е всъщност състоянието на тези чакри? Те са или чисти, или замърсени. Когато са замърсени, има някакъв блокаж, някакъв проблем, човека не се чувства, нали, добре. Когато са чисти, всичко функционира както трябва. А, Като терапевт, аз намирам къде са тези блокажи, за да мога да ги извлеча и да сложа като нова програма, нова енергия вътре във всяка една от чакрите засегнати. Всяка една от тези чакри отговаря на една физическа функция и психическа функция. Примерно, чакрата на гърлото, да кажем, е чакрата на, нали, свързана с изразяване, с малко по-така, да кажем, висша креативност, детайли на психическо ниво. На
Физическо ниво отговаря за щитовидната жлеза, трахеята, ларингса, фарингса и така нататък. Така че всяка една чакра отговаря и за физическите органи, и за психическото ни здраве. Някой човек също, ако има примерно проблеми с финансите, корената чакра, която се намира отдолу на края на гръбначния стълб, тази чакра примерно е малка, когато човек има проблеми с финансите. Също така, ако има проблеми с растежа, температурата на тялото, костите, мускулите, тази чакра е много засегната, има много мръсна енергия. Също така имаме друга чакра, много важна, която аз намирам почти всички хора, нали, имат засегната, е слънчевия сплит. Тя се намира точно между сърцето и попа и отговаря на физическо ниво храносмилателната система, но на психическо ниво всъщност това е центъра на емоциите. Понякога може да се чувствате много м- изморени или много като буквално една топка да усещате в тази област, когато примерно някой човек ви е споделил нещо неприятно или сте говорили с а, да кажем, за някакви проблеми, или вие самите изпитвате тези проблеми и чувствате тежест в тази област на тялото. Защо ние работиме върху енергийното или невидимото тяло? Всъщност е много интересно, защото болестта се проявява първо на енергийно ниво, да кажем в тези аури, чакри и така нататък, преди да стигне физическо ниво. Вие ако вече чувствате симптома в тялото, болката в тялото, да знаете, че преди това е съществувало само като енергия в вашето поле. Така че праничното лечение също е много добро за превенция. Някой човек, който особено ако сте чувствителни на емоционално ниво и забелязвате, че някоя емоция ви причинява после, веднага, след няколко дни, след няколко месеца, физическа болка, е много хубаво да се третирате. Това всъщност е енергийно лечение, като от разстояние. Аз не докосвам човека, когато работя с него. Дори ако сме в една стая. Ам, Функционира, защото ние сме част от енергийното поле на Земята. И като сме част от едно тяло, независимо дали аз се намирам в Америка, вие в Австралия или Пловдив, София, ако искаме да го задържиме в страната, функционира. Сега, това, което съм забелязала, е, че много зависи от от колко човек все едно е възприемчив. Тази дума ми е много трудна. Възприемчив. Да. Ако вие сте благодарни, че получавате тази енергия, независимо, че по време на сеанса имате работа, трябва да гледате децата и така нататък. Повечето ми клиенти всъщност са така, нямат дори час да си отделят, нали, за сеанса. Това не е никакъв проблем. Важно е да сте осъзнати, че аз правя този сеанс върху вас и а, просто да сте благодарни, че се отървават от тези негативни емоции, мисли, енергии и така нататък. Ам, Тайната е тази, вие да приемате. Много пъти, нали, хората са свикнали да правят нещо. Всъщност, по време на праничния сеанс, вие позволявате терапевта, в този случай аз, да работя върху вашето тяло, енергийно тяло. Вие не трябва да правите нищо. Малко както когато ходите на масаж. Вие не трябва просто да легнете и да се релаксирате. Сега, единственото нещо, което не може да правите по време на сеанса е да карате кола или да управлявате някаква машина. Защо? Защото ако сте чувствителни, както аз, примерно, на мой първи сеанс, когато жената ми го направи, тя беше в Рим, аз в България, аз усетих буквално, че някой ми работи върху коронната чакра и малко така почувствах като замайване. Когато се работи с кола, с машина, разбира се, това е много опасно. Затова
Идеално е да сте седнали или поне да сте в една стая, нали, да не правите много рязки движения. И другото важно нещо е, че след сеанса не може да се къпете поне 12 часа. Това позволява на енергията да влезе вътре в чакрите, в аурата, както трябва. М, Ако е лято, нали, примерно много се спотявате, имате наистина нужда, но поне да няколко часа да са минали, да издържите, иначе може да се къпете само краката, ръцете, лицето като отделни части, подмишниците и така нататък, но не като нали, душ или баня. Да, това е важно. И друго нещо, с което искам да приключа е тази молба. Не чакайте да стане страшно. Болката да стане толкова силна, че вие не може да се движите, да не може да ходите на работа. По-добре преди, отколкото след да направите ам, тази стъпка, като сеанс, като освобождаване. Ам, и ще ви дам също така един личен пример. Аз страдах много време от липса на менструация и си мислех, че всичко е нормално. А, Всъщност не беше така, но тъй като, да кажем, традиционалната медицина ме успокояваше, аз чаках поне 10 години, докато разреша този проблем. Защо ви споделям това? Защото аз можеше и да не си разреша този проблем, защото все пак, окей, докато нали, човек не иска деца, не иска семейство, още по-добре, нали? Чувам много дори хора, които млади жени се успокояват, че са нали, имат, то се казва менорея, липса на менструация или нередовна менструация и даже са щастливи, нали, когато нямат. Но всъщност това криеше доста по-дълбоки емоционални травми, свързани с креативността и с женската енергия. И само когато аз реших да се обърна върху тези травми, да ги разреша, много неща от моя живот се промениха. Не само менструацията, но буквално аз си промених и характера и поведението. Така че понякога една болест ви води до някъде за някаква причина. Не само да ви каже, внимавайте, нали, разрешете си болката, проблемите. Не. Повечето пъти ви води до осъзнаване на по-дълбок блокаж и дори бих казала нещо като част от характера ви, част от вас, което вие може би не осъзнавахте преди това. Така че не чакайте. Правила съм го, не ви го съветвам. По-добре преди, нали, както ви казах, и няма какво да чакаме, защото всъщност това, което е нашето съществуване тук на Земята е да научим уроци, но също така има методи, които ни позволяват да научим тези уроци по по-лесен начин и праничното лечение е един от тях. Не трябва да страдаме абсолютно за нищо. Мастер Чоко Ксуи, който е всъщност създателя на този метод, това му е била мисията, нали, да намали страданието на хората и не е изобщо нужно ние да сме жертви. Това абсолютно няма никаква полза за нас. Така че, мой съвет е да вземете си живота в ръцете, защото само вие сте тези, които решават. Имате свободна воля. Аз не казвам никога, нали, на хората и на моите клиенти, на независимо който и да е какво да прави, но ви давам решение. Решение, което може да ви освободи от много нещастие, от много страдание. И защо да не пробвате? Все пак е по-приятно да се живее без болка, без емоционални драми и така нататък. Да, надявам се това видео да ви обяснил малко повече как функционира предничното лечение и
все пак да ви даде надежда, защото това е най-важното за мен, да дам надежда на хората, че всичко има решение и всичко ще се оправи, ако вие го позволите. Всичко най-добро ви желая!